Добре съм, Чичо Хюсеин. Не се притеснявай, няма да боли, защото първо ще ти щупя главата. Ето я и Хайрие. Какво правиш? Бягай, бягай, бягай. Отвори вратата. Чичо Хюсеин, бях налегнал, Хайрие само за да си взема паричките. Какво си направил на моето момиче, кукиче? Бях легнал върху нея, натисках и се. Не е това. Исках да ми даде... За парите говоря, Чичо Хюсеин. Кажи нещо, бе. Чичо Хюсеин, намеренията на Фикрат са били сериозни. Ще ти дам едни намерения аз. Изобщо не съм сериозен, Чиче. Просто се забавлявах. Ей! Забавлявах се, но съвсем маничко. Не много. Не. Само да ми паднеш. Ще ти покажа аз на теб. Момче, ще ти щупя главата. Боже, идвам при теб. Отвори вратата. Отваряй! Чичо Хюсеин, наистина направих го за парите. Тоест, исках си парите, не че искам пари в замяна, така де... Не се смей, ами помогни. Че и се смее. Бързо отваряй вратата. Бързо! Не се смея. По принцип, изобщо не обичам да се смея. Все някога ще излезеш от тук. Тогава ще ти покажа аз. Братле, какво си му направил на този? Нищо не съм му направил. Дъщеря му е луда по мен, открадна ми парите и за да си ги взема, легнах върху нея. И тогава Чичо Хюсеин ни хвана. Много зле. Много зле. Ами и ти много ми помогна. Нямаш проблеми за теб винаги.